Котохра, съм като сту и се ще им кажем да кажат хай, снимам клип в момента. Кажете хай на YouTube. Сега ще правим пипи. Айде де. Ще събием едно в едно. Така. Айде де. Спамат. Казват хи. Аре де. Охохохохохохох. Майко, то направо ма спук. Майле... Това двойка ли е? Двойка. Мале, затова ми бие толкова димче. Мале, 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 мале. Умирам, умрях. Гг. Толкова бързо умрях, че направо не е честно. Извинявам се за този звук, но... Просто... Защо това? Има нов спаун между другото сървърчето. Извинявам се пак, казвам, защото просто не мога да направя нищо. Просто чайте малко, заглушавам микрофона. Гадко съм ха. Извинете. Но просто... Оу. Чайте малко. Да. Така. Така, извинете, но просто... Какво да се направя? Това е моята. С нея троша сетове. Така. Ще яде лек пред мен ли, какво? Добре, все едно. Все ще чампваме. Хайде де. Хайде, хайде. Fire. Смайт. Добре де, слагам каквото ми падне. Това са моите. Така, сега отиваме Warp UP да взема неща и ще скачаме. Само да се... О, опа. Така сега. Казино такова. Едно такова. Спитки. Казино с тренки. Така. Заклипа. Така. И искам да ви кажа само, че преди не се чувах, защото микрофона нещо не ми беше нагласен и така. Джакви, как ти е канала? Неблатанов. Така. Пишете ма как ми е канала. Просто игра с този ник, защото ме кефи. Иначе... Значи това ме пита Джак Пейби как ти е канала. Не пич, да ти кажа честно, ако гледаш това видео. Така му е и паса. Не е така. Не е така паса, бе. Много искаш да разбираш пъти. Добре. А между другото, скоро може да има клип на CSGO, не знам. Ето го новия спаун. Ще ви го покажа. Като написах спаун и ето го новия спаун. Ви покажа стария спаун. Само дали е тук, да. Чайте ми се генерира чунковете. Дори... Така, защо съм на толкова чунка?
така, сега не би трябвало ми лаги толкова, дори не трябва ми лагите. Ама... Ко да се прави? Ето го спауна. Е, добре, де. Добре, все едно. Давай, идвам. Да, де си? Варпипи, отиваме ня. Някой, кой иска да се види в клип, дойде на ПВП. Така, също правим. Така, това момче се вижда. Добре. Ха. Добре, опа. Опа. Нещо ми стана. Константин Неблатанов ми е канал. Аха, опитвах се. Да се... Който иска да се види в клипа. Така, който иска. На... Сва. Така, сега. Субнете те са. Сега ще се съм на JQP, окей. Топаш ми кае стоп спам. Шумяре. Толкова за едно канала. А, топа иска канал. Охо. Добре. Как стана хелпер, питат се. Охо, един скочи. Сега ще пием. Така, арете. Окей. И сега... Тъй като... Аз... Арете, идвай. О, бате! Вот кое. Това е новия ларп. Ларп PvP. Всичко е правено в енда. Смисъл. Дали има суп? Има още едно. Дайте един суп и томбола. Така, значи това... Един суп и томбола, ако дадат един суп и томбола, ще имам... Фак. Спал. Обола, какво прави? Варпипи. Така. Аре де лар пипи. Така. Това пак какво прави? Най-тупия. Да. Точно това си и аз мислех. То къде отида бе? Аре бе. Някой едно в едно. Някой едно в едно. Нейшен личице. Личице.